Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в House Flipper! Както виждате, има някакъв апдейт на играта и в момента къщата ми е като някаква барака. Освен това, вътре предполагаме мазало. О, боже мой! Господа ми е на помощ! Ами добре! Това официално вече е моята къща, леле, тя отвън беше мръсна. Та предполагам сега, преди да започна, ще трябва да си я оправя нея първо, я да видим. Имейл, ами да, нямаме имейли. Добре, значи захващаме се за работа, трябва да си изчистя къщата и да я преподредя. Пък след това предполагам вече ще започне и да ми идват имейли, така е доста по-яко, а не някаква готова къща. С барака е много по-яко. Оф, боже... Тавана ми нещо не е наред, защото като гледа малко пропуска. О, пълно е с паяжини и всякакви такива други глупости. Олеле, майко! Така, имаме вестници. Кой в днешно време чете вестници? Всичко е електронно. О, боже, и стълът ми дори е мръсен. А това тук голямото петно какво е в началото, бе? Олеле, мале. Ето това предполагам. Чакайте... Имаме да мием, това мога да го махна. Така, този килим няма ли как да го разкарам от тук. За жалост не знам защо имам само два инструмента. Тук мога да почистя, чакайте, докато все още бутона ми е на клин. Добре, махахме голямото петно. Сега това нещо да бъде изправено ето така. Тия чини ще ги сложа ето тук. Вземам и чашката. Имам само една лъжица. Така поставям я тук, след което махам това. Оправям шкафа, това ще го мръдна малко надясно. Хоп, прекрасно. О-о, чакайте, трябва да мръдна първо долната част. Айде бе, защо така бъгва? Алеле майко. Това изпадна. Няма що. Ще си потруша къщата преди да я направя. Тук се нуждая от радиатор, обаче преди това трябва да поместя леглото. Освен това някъде тук има нужда и от почистване. Ами така като гледам нещо работим, главно по моята къща някъде не съм избърсал. Ето тук имаше... да не пропусна някъде преди да сложа и радиаторът. Ами нямам, така че да го купувам. Ето тук. Бум. Слагам го, за да не ми измръзнат дробовете докато спя. Монтираме. Защо точно по Великден пък решиха да ми сменят къщата? Не можеш ли да си отпразнувам този празник в една хубава голяма къща? Сега трябва да го празнувам. Оф. В тази малка кочина, която цялата е... Ау! Мръсна. Леле мале. Така. Да махнем тези буклуци. Тук долу имаме ли? Имаме малко. Добре, от тази страна изглежда, че е чисто. От тук също вече е чисто. Така, махам тези. Другите има и отвътре. От другите има и отвътре обаче. Така, аз да махна тези външните първо. Така. Тук имаме паяжина. Леле. Ще трябва бая пари да похарча, за да си я направя както преди беше. Олеле. Нищо де с работа ще си постигна всичко. Ами готови сме, чакайте, има още една май външна. Не мога да го различа дали отвътре или отвън. Така че просто да почистим, да, отвън беше. Ами добре, тук имаме ли? Изглежда, че повече нямаме. Да влизаме вътре и да почистим сега банята, предполагам. Дап! Уу, ужас, чакайте сега. Този шкаф... Ще дойде... врата затвори се. Ще дойде ето тук. А пък това легло... Ще го завъртим и ще го сложа ето така. Плиз, моля ти се. Хайде бе легло! Добре. Така става. Кое друго още не съм почистил? Аха, банята! Махаме тази мръсотия. Тука по прозореца. За туалетната е мазало, оле-ле. Тук ако се къпя, ще хвана някаква болест, вместо да се изкъпя. О, не! С
Счупено огледало! 7 години лош късмет! О, не! Прокълнат съм! Няма що! Момент да почистя и тук. Хайде. Мене ще ме е гнус да ходя тук до туалетна. Чакайте. Трябва да сложа сега още един радиатор, който не съм слагал. Но днес за първи път ще го сложим. Ето така. Слагаме тапичката. Хайде по-бързо, бе. Една тапа е. Просто я шибаш отгоре и готово и влизам. Сега тук. Така че да ми е топло като се къпя. А не вътре да вляза и да стана на шушулка. Бум! Еми, банята е готова. Нищо, че на нищо не прилича и нямам четка за боядисване. Иначе щях да мога да си я пребоядисам и да изглежда малко по-добре. Сега, тук имаме последни два буклука за почистване. Къде са те обаче? Добре, тук някъде мирнах. Само един остана. Хоп, и готово. Ами, всичко е изчистено. Сега обаче искам и да си подредя, за да изглежда по-добре. Тази резачка я слагам. Хайде бе. Я слагам ето тук в ъгъла. Този стол ще седи така за няколко секунди. Искам да направя лаптопа ми да седи тук, за да мога да си цъкам на него от леглото. О, чашка за кафе. Ами ще си я сложа до лаптопа, за да изглеждам като пич. Това ще го сложа до чашката. Следва да си взема инструментите за убиване в случай, че някой тръгне да ме краде. Този чук ще бъде до леглото ми. Този трион ще си го сложа някъде. Е тук мога ли да го сложа? Чакайте. На този прозорец. Не. Не ми дава. Демите ми, тогава ще го сложа на този прозорец, за да ми е по-близо. Така. И тези неща просто ще ги подредя на бюрото, само че ще бъдат подредени, а не така разхвърлени. Бум. Това може да дойде тук. Тази брадва ето така. И така изглежда доста добре. Този плакат ще си го сложа над леглото. Ще го завъртя на другата страна. И да, макар и доста малка къщата, спретнах я и сега изглежда доста по-уютно от преди, плюс че няма букуци по пода. Този килим мога да го сложа под леглото, защото не ми хареса. Да, така е по-добре. Еми, да видим сега имаме ли имейл за работа. What the fuck? Нямам имейли. Какво са направили с играта? Нямам работа! Уволнен съм! За бога! Ако някой знае в коментарите какво се случва с играта, моля да ми каже, понеже виждате, че нямам работа. Но мисля, че клипът стана интересен, докато си оправям собствената къща. Така че, ако ви е харесал, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря, че гледахте. Бай-бай!